Здравейте, хора! Днеска ще покажа онова, на което ще снимам клип другия път. Ето го. Има и още. После ще го покажа. Ще си купя първо всички зелени от тук. Чисто зелените. Ония нож, карамбитът и другият странен карамбит на-отгоре. Ето тук са карамбиците, още карамбици, пак карамбици. Така, ето тия карамбици. Ще взема и този нож тук най-горе. И ето този по-долу. И ето това зеленото под първото. И ето и най-надолу този зеления нож. Така. И сега ще покажа другите, които ще вземам. Ще вземам тия трите. Четири са. Тия четирите. 1, 2, 3, 4. Доста е най-готиния. Он, за който най-много ми е готин е червения. Така. И другите са тези. Чакайте. Така, другите са тези. Той е сивия, няма го вземам, много е скучен. Ето тези трите. Това е златният. Защото златният е адски як. И хора, това ще ми е новината. И може да се приготвите за след събота, тази събота ще снимам на ето това зеленото нощче. Събота ще дойде това зеленото нощче от Бургасе. Аз ще го поръчам петък и затова ще дойде събота по аконт. Сега ще покажа какво трябва да напишете. Ето това. Натискате в OLX и цена карамбичи OLX. Така, натискаме. Ето тук най-горе. И ги търсите. Ето ги тези. Ой, от тук ще взема нощи. Добре, ще покажа събота. Първия нож. Всяка събота ще имам по нов нож. Така. Мисля и то червения го купя. Но не ми е много готин. И сега търсим ги. Сега първо виждаме първото. Само ето тук още. Чакай. Да, от София са пак. Така. Търсим другите. Няма другите. О, това е много готин синьова. Само че не толкова. Ето. Така. Това. Така. Ето го другият. Тоя. И той мисля да си го купувам май. Тая ножка е Варна. 16 лева. Добре. What? Угаси яката ножка, бе. Та втората 100% ще я купя. Къде бе? Да. Тук. И та ножка е адски яка. Тия ножки са адски яки. Ще репетим. И търсим го. Това пък какво е?
Гад, странно той човек. Ето. Така. Мъжко почервения. Така. Мисля, че трябва да е на 8. Да, на 8 трябва да е. Ето ги четирите, които ще ги купя. Един е 11 лева и са от Бургас, както виждате тук. И ето ги тези. Трите. Аз ще взема четвъртия. Ще взема всички от ножове. Това прави 40. Така. И видяхме всички хора. И това ще е новината ми. И когато стигне 6